It's the appearance. I'm intentionally skipping the formal protocol address to the official party here behind me, because all of us here on stage are here for you and for the great institution you bring life and pride to, the American University in Bulgaria. I'm humbled and deeply grateful for the chance to speak to you today on behalf of the AUBG Board of Trustees as its acting chair, to share impressions and experience that span 25 years back in time. That long has been my own love affair with AUBG. Скъпи студенти, скъпи родители, съвсем съзнателно пропуснах формалното обращение по протокол към официалните гости на церемонията, защото всички ние на сцената сме тук заради вас и заради великата институция, в която вдъхвате живот и изпълвате с гордост – Американския университет в България. Смирено поднасям дълбоката си благодарност за възможността да се обърна към вас днес от името на настоятелството на Американския университет в България. В качеството ми на временно изпълняваш длъжността председател, бих искала да споделя впечатления и преживявания, които се простират 25 години назад във времето. Именно от тогава започна любовта ми към Американския университет в България. Having experienced the uniqueness of liberal arts education firsthand with my own son, my first address is to you. Proud parents, family, and grandparents. You chose well for the future of your kids. You chose the best. AUBG means excellent education and great job opportunities, and a lot more. It teaches free thought and spirit, integrity, fairness, moral courage, curiosity, independence. It teaches the best of Americanness while respectfully preserving and cultivating everyone's identity. AUBG also teaches the unique American culture of giving back. Изпитах за първи път уникалния характер на хуманитарното образование в стил liberal arts с сина ми. И затова първо се обръщам към вас, горди родители, роднини, баби и дядовци. Вие сте направили добър избор за бъдещето на децата си. Избрали сте най-доброто. Американският университет в България означава превъзходно образование и много добри възможности за работа, както и много повече. Университетът учи на свободна мисъл и дух, почтеност, справедливост, морална смелост, любознателност, независимост. Университетът учи на най-доброто от американската култура, като същевременно съхранява и поощрява уважително индивидуалната идентичност. Американският университет в България също така учи на уникалната черта от американската култура на връщане, даване обратно в общността –